Намираме се в дискотека Киборг, откъдето предаваме на живо купона, който тече в момента. Виждате, доста оживено, навсякъде е пълно с народ, даже няма и места. Нека да се приближим към бара, там можем да видим по-интересни неща. Ела насам сега да отидем до бара. Нещо много здраво се завихра тука. Кабелна телевизия Голянци тази вечер предава на живо дискотека Киборг. Моля малко шампанското, да! Има някакви празници тук, празнува се. Нека да видим очарователната барманка на диско клуб Киборг. Трудно ли се справиш в тази обстановка? Не. Когато има такива натоварени вечери? Очарователната барманка на диско клуб Киборг. Когато има такива натоварени вечери, трудно ли се справяш? Не. А какво ти помага да си винаги така усмихната? Пресерида си колко моля те. Нищо. Виждаме, че всички тук са много млади, много красиви, много приятни деца. Ето, виждаме сега в момента. Нека да изчакаме да се свърши служебните задължения. Отварянето на шампанското. И наистина, тук се празнува здраво. Нека да видим и това хубаво младо момче. Как се чувствате тук? Може би нещо празник празнувате? Да. Какъв е поводът? Моля? Какъв е поводът? Рожден ден. Рожден ден? Кой има рожден ден днеска? О! Нека се приобщим и ние. Честит рожден ден! Мерси! Защо избра точно тук да си празнуваш рождението? Защото много хубаво се прекарва тук. Нали, харесва ти дискотека Киборг? Добре, нека да видим. Диско жокерите, диско водещите. Ето, намираме се на пулта на диско водещия. Това е OGA. Моля те, кажи няколко думи за кабелна телевизия. Може ли да кажа нещо по моя микрофон, тъй като сега му е време? Да, Добре, че на всички здравейте, приятели и почитатели на Dance Music Culture All You. Всички вие се намирате Dance Club Kibорг и 20 самото начало за нашите колеги от Голянска телевизия. И нека да покажем за момент хората, които са на вратата. Да, доста народ. Доста народ, няма места, нека да видим. Ето, например, тези две красиви момичета. Няма ли места за вас? Няма места. А защо на дансинга има толкова много място? Защо не излезете сега да потанцувате малко? Здраво ти вика купонът. Но няма танци, защо няма танци? Сигурно не обичаш да танцуваш. Защо не обичаш да танцуваш? Обичам! Защо не играете тогава? Имате празник, танцувайте. За вас тази вечер ще се движат монти и двете си, това единица всичките тегла краси. Аз съм Маги и Тончо и сме тук си да попием вашето трудно налягане. Да, дискотеката е тук, но все още няма хора, които да желаят да танцуват. Затова нека ние с оператора Никола Андреев да открием дансинга. Диджей, няма танци нещо. Много начало и до Dance Club Kibорг обещава и най-доброто и семейни скупа Dance Club Ето го и снат, който се става твърдо на въргатски с моите изпълнения и все пак по-опълна ги снат много разработен конференци за играл шарата
тук една хубава млада дамска компания. Както гледам тук повече момичета сте се събрали. Има само един-двама кавалера, които са уважили вашата дамска компания. Защо е така? Еми не знам, просто така са решили. Притесняват ли се момчетата от вас? Не. Вие сте в такава възраст, в която те са малко притеснителни за това. Надвижавайте ги по-малко. Да. Нали? Да. Добре ли си прекарвате тука? Много малко момчета имате в компанията. В Шяково няма ли такава дискотека? Да, ето Данцига вече се напълни. Има много хора. Но все още се притесняват. Една наша много добра позната, сега може би вкъщи я гледат по телевизора. Ще помагаш ли на мама и на татко? Ще помагаш ли на мама и на татко? Разбира се. Помагай на камерата. Здрасти, мамо, здрасти, тата, здрасти, бабо. Здрасти, бабо, Здрасти, бабо. И вие. Ние се веселим добре тук, да. Дайте да изкарваш и мамо повече парички. Да. Ви няма как. Забравихме още една от очарователните сервитьорки. Петя. Петя, как се чувстваш? Как се оправяш тук в тази голяма галамация? Ами, за сега се оправям добре, за по-нататъка не знам. Много сте елегантни винаги. Монти, ти как успяваш да запазиш винаги така усмивката си? По някой път знам, че има клиенти, които може да те изкарат из нерви, да те ядосат, но ти винаги си така усмихнат. Как успяваш? Правя се винаги с усмивка само. Само с усмивка. А когато има някой попрепил, Няма. Ние сме на принципа да не ти пука. да не ти пука. Да, това е хубав принцип. Наистина е хубав принцип. Нека да видим още веднъж дансинга. Хората, които танцуват. Наистина доста народ е тук в тази дискотека. Хората се веселят добре, но за нас е вече време да приключваме. Защото ни очакват и други работи. Дансингът започва малко по-малко да се напълва. Леко, извинявай. Празнуваш ли нещо или така ми се струва? Празнуваш ли нещо или така ми се струва? За сега. Сега ме е тъпо. Моля? Сега ме е тъпо. За сега още след малко ще се оправиш. Удари още една-две меди. Ще видиш колко хубаво ще ти стане. Искам да ви представя още една колоритна личност от град Гулянци. Това е Митко. Митко, може да ти задам един малко така откровен въпрос. Болезнено ли беше, когато си проби дупката на веждата? Не. И мене не ми беше на окото, но аз съм чувал, че на веждата е много болезнено. Не. Вечер сваляш ли като спиш? А от ухото? Не. Понеже твоите са халки, а моята се забила в главата и в мозъка. Но добре, как се чувстваш тук? Добре ли е в тази дискотека? Другата дискотека посещаваш ли и нея? Не, само тук. Браво, държи на принципите си това момче. Как е компанията? Добре ли се чувствате? Разбира се. Още не сте заформили здраво купона. Нещо трябва още да танцувате. А вие сте едни от най-танцувалните тук в Гулянци. Малко трудно се чуваме, понеже музиката е много силна. Но така е в дискотека, така е в град Гулянци. Кабелна телевизия град Гулянци и диско клуб Киборг съвместно с видеокъща Никола Андреев организираха това включване специално за зрителите на кабелна телевизия Гулянци, за да покажем как се весели младежта на град Гулянци.
неговият млад помощник. И специален поздрав за колегата от Голянска телевизия Коко от Джамбо. Искам да го видя. Коко Джамбо, да, благодаря. Коко Джамбо за мен. Благодаря, благодаря. Честито на всички рожденици! Благодаря! Нека да кажа здравей на моята любима жена! Здрасти, Жане, как си? Добре ли си? Аз се чувствам отлично! И хит номер едно на Коко Джамбо и Силвестър. За редовните посетители, знаете, имаме нов хит. Може би Болър. Ето и най-малката група танцори! Ти играеш и народни танци, ама гледам те и тук се проявяваш добре, нали? Да! Тук има хора от всякакви възрасти, от най-малките 10 годишни, 7 годишни, 3 годишни, до най-възрастните 80 годишни. Да, наистина танцикът се напълни много бързо. Вашите деца. Давайте им повече пари и ги изпращайте в тържествена дискотека. Ето още едно момче, което в момента го гледат баща му и майка му вкъщи. Помахай на мама и на татко, как се чувствате, мамо? Здрасти, здрасти на Габи и на Драго. Той е пиян, бе! Той е пиян! Куштър е пиян! Помахай на майка си! Можем да изправим нещо. Коко Джамбо. Айде се отново. Да, това е дискотеката Киборг, град Гулянци. И ние от кабелна телевизия, град Гулянци. Момиче, което е било много пъти по дискотеките в Германия, нека да ви каже каква е разликата между дискотеките в Германия и дискотеките в България. Няма разлика! Снимали ли сте до сега по телевизията? Ами веднъж само. Къде, в Германия или в България? Не, в България. Сега могат да те снимат. Не, Швейцария, бе, не, Наистина, Германия, бе. наистина. Да, Швейцария, няма значение. Швейцария, Има, Германия, има но голям. не е България. Но, кои дискотеки са по-хубави? Нашите или там? Нашите. Разбира се, защо? Защо сме по-отворени, по-отвлекнати? Да. Можете да те снимат кой знае каква кабелна телевизия, но това е кабелна телевизия Гулянци, кабелна телевизия Народният ти град. Благодаря.
със съдействието на видеокъща Никола Андреев, кабелна телевизия Голянци и диско клуб Киборг. И така, уважаеми зрители, пийте Кока-кола, правете любов, гледайте футбол и гледайте и кабелна телевизия град Голянци. Заповядайте и в дискотека Киборг, няма да съжалявате. Довиждане и до нови срещи!